Благодаря. Ще стане яко. Всичко съм планирал. Тя ще дойде, аз ще седя там и ще кажа: ей, Мичи! И тя ще се изненада. Ей, Мичи! Великата реплика. Получава се, щом аз го правя. Нямам търпение да съм отново с нея. О, вземи. От гумата ли е? Да, видях го на земята. Реших, че е важно и го прибрах. Защо не ми каза преди? Как да кажа, като се сетих сега? Добре, просто болт, а? Добре. Да. Моля те, не! Не, моля те, не!